Пази на пулс, пази на събрание. Внимай за врата, внимай за врата. Добре, момче. Стани на крака, стани на крака. Стани на крака. Дърпай назад, дърпай, няма нищо, дърпай назад. Дърпай резко назад, изкарай глава. Така и това да игра. Така играй, той ще се отдърни. Не му дай андърпуците. Точно така момче. Не бързе, не бързе. Не бързе, той ще се измери. Така, сега ти! Точно така, играй спокойно, не му давай позиция, вкарай колената, вкарай колената. Мойте лакти отдолу. Закачи гърба, обърни тази към него и закачи гърба. Така. Внимай сега. Пази ръце. Добре. Пази ръце. Лактите събрани. Sorry. Лактите събрани. Не му дай сега, колко тебе си нагоре. Швидни нагоре, помога. Внимай, карай лактите вътре, трябва да те. Карай глава. Аре, крой свит. Добре, браво, момче. Супер си. Завърни халга. Добре, айде бъдърфлай. Взем от тежестта и търси леко. Взем от тежестта, свитни го. Имаш го. Добре, браво, добре. Продължай така да играеш, не го давай да стъпва. Взем от тежестта. Ритни го става. Гледай за него. Лактите са брани. Точно така. Лактите са брани, му дай да вдигна ръце. Лактите са брани. Ходи ръце заедно, точно така. Ставай, дигай. Пази врата, върти към него. Към него, Викторе. Пази врата. Двете ръце там.